Миналата година, когато бях нова в моето училище, две-три момичета бяха настроени срещу мене, които още в началото, когато беше началото на годината, тогава те започнаха да ме гледат лошо и почнаха да се заяждат. Та помежду другото започнаха да ме обиждат и т.н. Та едната ми каза, че съм толкова дебел, че само трите букви от азбуката, които знам, са KFC. Така, почувствах се гадно, макар че не съм дебел. И си казах, днес нали, минала една година, но си казах днес да погледам един клип как да отслабна, защото вече почвам да дебелея наистина. Та така, и да видим какво ни е приготвила нашата Вики. Та така, и тази, която ми каза това, тя също се казва Виктория. И тъй, нека да видим нашата Вики какво ни е какво ни е приготвила. Здравейте, аз съм Вики. Добре. Явно... Абе, ти не мислиш ли, че знаем от името на канала, бе? И днес ще ви покажа как да отслабнете сам. Слушайте я само. Тя ще ни покаже, няма да ни каже, тя ще ни покаже как да отслабнем. Явно ще го покаже на кино или на телевизор или на нещо такова. Само за 2 месеца. Това е много лесно. Трябва да си лягате в 8. Абе, чакай, каква връзка има кога си лягам с колко съм дебел? What the fuck? Каква логика прави това? Не, просто не мога. И половина, 9 най-късно. И сутрин да ставате в 7 часа. What the fuck? Защо по дяволите? Вижте, тя отслабва и в момента пръдна и извибрира, за да може да свали малко калории и изпардява малко от боба, който е хапнала днес. Така че, да, чухте звукът. Когато станете в 7 часа, закусвате Активия или аз Това е Активия, да знаете. ям ето това, което е пак нещо като Активия с мюс. Чак са, от това най-ново да получиш захарна болест и това плюс това няма никакво общо с Активията. Това е следобедна закуска, от която можеш да получиш захарна болест, ако го ядеш 2 месеца това. Ето го. Другото като Активия, само че е по-различно. Другото като Активия. Какво трябва да значи това? И има друга марка на Данон. А пък може да си купувате и Активия. След като изядете цялата Активия, или... Слушайте сега, трябва да изядете, ама трябва да я изядете цялата, да я оближете така, че все едно е измита. Трябва да, опаковката така, че все едно е измита, трябва да я изядете цялата, ама на 100% цялата трябва да я изядете и така всяка сутрин. И това, не знам как се казва, Данон. Да, то се казва Данон. Това не е марката, това е името. Точно така. Frozen. Frozen. Не Frozen, а Frozen. Окей. След като го изядете, чакате половин час, за да може да слегне. Нищо друго, освен това не закусвате. Без никакви сандвичи, без никакви масла, глупости. Абе, чакай сега, ще взема една кутия с масло и ще почна да ям така смисъл, без някоя филийка или нещо такова да е намазано с друго. Ще почна да си ям масло така, просто. Кой човек прави това? Това, защото иначе ако ядете другите, например като месо. Да бе, аз ще закусвам месо. Ма ти нормално ли си бе? Освен ако, да, салама е месо, но ако кажем, че закусвам месо, патица или нещо такова, абе ти просто прегледала ли си клипа преди да го качиш? Масло, защото маслото има много калории. Маслото е дебело. Дебелак. Значи от тук нататък ще кръста маслото дебелак. Дебелак. Как си дебелак? Преди да започна клипа си хапнах малко хубаво торта, за да мога да отслабна.
И по-добре яще само това, ако искате да отслабнете. И както казах, Може да отслабнем и да получим захарна болест едновременно. след половин час, когато го изядете, взимате едно въже за скачане и почвате да правите 50 или 100 скачания. Абе, ти нормална ли си? Чакай бе, аз не мога да скачам на въже, пък амо ли да направя 50 или 100. Ма та нормална ли бе? Когато се изпотите много вече не Трябва да се напоите с пот, да станете свиня, да приличате да се хлъзгате от пота си и тогава вече. Наистина много и се чувствате много спаднали и уморени. Аз ще чувствам спаднал като балон, ама спаднал като престоял балон и трябва така да се чувствам. Може да починете за половин час и отивате и си купувате един шоколад, който е за разхладване. Шоколад. О, не, сори, че така се засмяхам. Шоколад за разхлабване. О, не, просто. този шоколад най-много да ти разхлаби зъбите. Защото шоколада, ако не знаеш, ако го ядеш това 2 месеца, ще направо ще ти изпадат зъбите, бе. Той е за да ходите по голяма нужда. Ще имам шоколад и ще го изакам после. О, не, просто, бе. Та ще им смух от смях. И когато ходите по голяма нужда, вие спадате тези килограми. Както ти го направи в началото, ама ти го направи с вредни телесни газове под температура минус 21 градуса под налягане и ти свърли част малка от боба. Надявам се, нали, не си дриснал гащите, защото постоянно ми мерише компютъра на нещо, ма е карай. И отслабвате. Така, слушайте съвета ми, ще го повторя ясно и кратко, без вече да ви заеквам и разни такива неща. Тя да се заекваше ли? Тя даже не знае какво заеква. Не, че заеквам, а просто да не ви плямпам толкова много. Сега... Да не ни пляпа. Не плямпа, защото аз не чух мъто, а чух пляпа. Аз ще повторя стъпките, които трябва да направите. Първата стъпка да закусите... Да закусваме много захар с кисело мляко. Точно така. Данон или Активия. Втора стъпка. След половин час взимате едно въже и скачате от 50 до 100 скачания. What the fuck? Аз трябва да съм Херкулес, краката ми трябва да са по-големи от няма нищо. От какво да са ми. Трета стъпка. Взимате си шоколад, който разхлабва и който ми разхлабва зъбите и трябва и от този шоколад трябва да го издрискам, нали, в тоалетната. Добре, разбрах. По голяма нужда и след като ходите по голяма нужда, отслабвате. Това беше всичко от мен. Чао! Здравейте! Чао! Чао! Така, абонирайте се, ако искате момиченцето, защото е доста интересована, така, доста е запозната с отслабването, затова има няколко бърдички, ако я виждате тук. И е доста запозната с отслабването и ги изпробва всичките начини. Прибери си косата, моята приятелка. Така, явно и да знае как стават нещата. Така, абонирайте се за мен, иначе ще станете много дебели. Аз ви го обещам, ще станете много дебели, ако не се абонирате за мене. И това е и чао!